Йоу, здравейте, банда, здравейте, добре дошли в първия клип с FIFA 16. Да, правилно чухте, от деска нататък ще има нещо по-различно от WoW, ще бъде FIFA, не знам как ще се качват, не знам как ще качвам клиповете, смисъл нямам някакъв график, в който да качвам, да речем, само FIFA една седмица или само WoW една седмица, сигурно ще бъде, не знам, евентуално FIFA ще има в един ден в седмицата, може би Лига в Легендс има в друг ден в седмицата, нещо такова. Но само да ви кажа, че нямам точно подреден график, нали, в който да съзнае кога и какъв клип се очаква. Така, и реших сега да направя един клуб тор, да ви покажа клуба ми. Оттам нататък и ще ви прецените на какво искате, ще ви оставя няколко опции. Едната от които ще бъде евентуално Road to Glory. Не знам как ще го кажа, защото ще бъде явно нещо по-различно от Road to Glory. Но със сигурност ще бъде нещо, което ще бъде свързано с вас, смисъл, което вие ще можете също да участвате и сигурно ще участвате повече от колкото аз, смисъл. Но не съм го измислил, си помислям много добре. Следващия клип, който ще кача, ще разберете за какво става въпрос. И така, значи, нека първо започнем с клуб тура, да ви покажа, нали, мейн акаунта ми, нали, главният ми акаунт, какво представлява, какви отбори имам, и това е. Като цяло това е, поне за момента, нали, е това. И така, нека първо започнем с моя клуб. Както виждате, имам 192 играча. Само да кажа, голяма част от, даже да не кажа голяма част, ми е 80-90% от играчите са купени. Нямам кой знае какъв рекорд, между другото. Имам около 350-400 играчи. Нещо такова. Не е нещо кой знае какво. Така, тук виждаме тези, които са, нали, за няколко мача играчите. Тук вече почваме с по-сериозните играчи. Това са информи. Значи информовете, както виждате сами, е купен. По-голямата, да не кажа, по-скоро всичките са купени. Не съм спечелил някакви информи. Виждате тук 72 000 Руфиер, 84 този Руфиер информ. Картата е невероятна. Вие си нямате на представа колко е невероятна тази карта. Ако можете да си я позволите, веднага си я вземете. Картата е невероятна. Не един път ме е спасявал. Коноплянка, 83 първия му информ, който също е невероятен. Аз съм купил за 72 000 койна. Невероятна карта. Невероятна. Speed, дрибъла, всичко в тази карта е просто великолепен. Курзала, не знам, за него няма какво толкова да кажа. В смисъл, добър лев бек е. И Карди. Още една невероятна карта. Карди, информ. Това мисля, че му е първия информ, не се лъжа. Да, значи е първия информ. Невероятна карта. Наистина невероятна. Ако ви трябва един такъв не много бърз, но нападател, който, примерно, може да му дадете инструкция да отиде в страта на полето и оттам да почва да строи атаката, и карди е точно този, който ви трябва. Вандервил, нямам какво да кажа за него. Не ми е направил кога знае какво впечатление. Ензонзи, първия му информ, който беше принесъч при една или две седмици информ излезе, невероятен. Просто невероятен. Значи от лявата страна ще видите след малко отбора, в който го използвам. Видите, просто Ензонзи е невероятен. И така, до тук бяхме с информите. Сега продължим с другите. Значи интересното е, че сега в момента ще видите този Нойер и ще кажете, ах, Нойер. Нали? Добър вратар, едно от друго. За мен е още по-хубаво, защото той ми е First Owner. Този Нойер го бях чели от пакове и просто реших да отворя един пак, е така, колко да има, смисъл да съм казал, че съм отворил някой пак. Какво да видя? Бам! Нойер! Окей, благодаря и ей. Тя го силва, купил го, много добър защитник, то нямам какво да кажа, просто тя го силва. Месо Тозил, Жером Болатен, Рибери, Левандовски, значи това мисля, че преди апгрейда да стане 88 overall и мога да кажа, че Левандовски е направил невероятен. So, самата карта, айде той апгрейда не е много, той мисля, че с 1 или 2 пейс е повече, не е нещо специално, нали, обаче с 1 overall все пак. Бензема, Бускет, също така знаят като Бискет, Хъмълс, Дебройн. Дебройн е невероятен, между другото, хора. Дебройн в тази игра е невероятен. Той в FIFA 15 беше добър, но просто в тази игра е великолепен. В смисъл, нямам как да го опиша, но трябва да го видите в игра. Така, и от тук вече виждате Видал, Мулер, Годин, Казорла, Компани, Чех. В играта е фантастичен. Специално от към вратари Чех. Ако имате отбор от Висшата лига, можете спокойно да се вземете Чех. Чех е великолепен в игра. В смисъл, статистиките, както виждате, 85 overall, реално е повече.
смисъл, той се чувства самия, играе самия вратар, също са като повече пике, Кавани, Ди Мария. И това е като цяло. Тук вече почваме, нали, с по-играчите, които са под 85 оверол. Беларави, значи за Беларави чуе много мога да говоря. Са невероятен просто в игра. И съм направил такъв отбор, в който просто всеки около всеки Беларави, навсякъде по целия терен. Невероятен, просто невероятен. Струва много, аз съм купил за 3200. Сега евентуално може ви да си го вземете за около, не знам, 3000, може за по-малко, но си заслужава, в смисъл наистина си заслужава. Беларави, навсякъде по терена, малко ще ви, както как ще ви покажа отбора, в който съм го сложил. И това е. Като цяло другите са съвсем обикновени играчи, не е нещо специално. Сега ви покажа отборите си, да кажа, че нямам кой знае колко скъпи отбори, са не е нещо специално, нали? Да, и това, което виждате в момента, е, това е първият ми отбор. Това е първият отбор, който направи в тази FIFA. Като изключим информите, като изключим цялата лява страна, в смисъл те бяха купени по-нататък. Единственото, което можеше да направя върху този отбор, е да сложа апгрейдните карти на играчите. Но ако искате хубав и ефтин отбор, в смисъл самия отбор без тези скъпи карти, самия отбор струва около 50к. И играй невероятно, пичове. Абсолютно невероятно. Значи, само да кажа, че Дайбала също беше печелен от пакове. Пак ще го отворя един 7к и половина пак и се падна Дайбала. Апгрейднат, между другото. Той, това е 71 оверол. Апгрейднат. И Дайбала е просто много добър. Това няма какво повече да кажа. Не сме много добър. Ето, това не е, че също. Не съм играл толкова много с него. Ама 3 игра съм ги заиграл с него. 4 гола. Един асист и една жълта карта, защото бях изнервен. Цяло, това е. От лявата страна виждаме Коноплянка, Ензонзи, Лапорт и Тремоло нас. Значи тези, цялата лява страна, пичове, невероятна, невероятна. Ензонзи е навсякъде. В смисъл, отива и нагоре, и надолу, отива в страната на терена. Просто невероятен. Тремоло нас няма какво да кажа. Той е като втори CDM. Той е левбек, но играе като втори CDM. Изключително бърз, макар и да няма толкова много пес. 85 пейс, но се чувства като 90 пейс, изключително бърз и изключително добър играч. Лапорт, за Лапорт какво да кажа, 88 дефендинг и 80 физикал. Нямам какво повече да добавя, даже това, че има 74 пейс не е от никакво значение, защото Лапорт е просто невероятен. Манданда информ, това му е първият информ, както казах вече добър вратар, нямам какво повече да кажа. Средата на терена, виждате, ми играят Перейра и Дайбала. Перейра много добър, изключително добър. В играта за Real Life не знам, не съм го следил толкова много, но специално в играта е изключително добър. Той си точно на мястото, не мърда. Когато се налага да влезе в атака, влиза, помага в атака, което е изключително добре. Дайбала просто страхотен финишър. Страхотен. Нямам какво да добавя толкова много. От дясната страна виждаме Лукас, Матуиди, Веран и Ауриер. От дясната страна виждате основно са от Парис Сен Жермен и един играч от Реал Мадрид. И това е като цяло, значи пичове, това е, както ви казах, това е първият отбор, като изключим, нали, по-скъпите карти. Но отбора се заслужава. Ако искате, спокойно можете да го направите, да го пробвате. 50, около 50к, не казвам, че точно 50, ама около 50к струва. Много добър, това според мен със сигурност е отбор, който може да ме изнесе в дивизия 1. Така, продължаваме напред с BPL тима, който няма да мължа, не е нещо специално. Старич, Ериксен, Информ, първият му Информ, който също е невероятен, защото самата карта е много готина. Дебройн, както вече казах, както вече знаете, моето мнение за Дебройн. Озил, асист майстора, Шнайдерлин, Рамирес, Компани, Клайн, Шелни, Клиши и Чех. Във врата, който вече нямам какво смисъл какво да казвам, той е просто изключително и този отбор е много добър. Озил като краля на асистите просто подава на Дебройн, Ериксен, ако се наложи даже и на Старич, но със сигурност ги вижда кога трябва да подава. Дебройн не е много бърз, защото не знам, или поне тези от нас, които знаят, че в тази формация 4-2-3-1, да речем в случая Дебройн и Ериксен, те ви играят като крила. Те
просто играят като крила и изключително добре. В смисъл, двамата не са много бързи, на терена се чувстват по-бързи, със сигурност се чувстват по-бързи. А ще има проблема, ако примерно противника ви има по-бързи бакове, да речем left или right back, ще е малко по-така. Но със сигурност всеки един от тях, както има висок пас, няма да е толкова голям проблем, понеже ще могат да се подават топката в половината на вашия противник и то ще я подават много добре. Така, продължаваме напред с сигурно любимия ми отбор от всичките. Аз имам около 6 отбора, това е любимия ми отбор и това е той. Нямам какво да ви кажа, то се вижда, че просто съм взял най-доброто от най-доброто специално в Бундеслигата. Левандовски като страйкър, ляво от него Рибери, надясно от него Белараби, както вече ви казах. Белараби е, значи за рейтинга, който има, C3 за цената, която плащате, Белараби един път е. Много е бърз, точително бърз и с Рибери постоянно, значи самата химия между играчите работи по този начин, че примерно, ако Рибери е назад и помага на защитата, Белараби отива по страната на терена или в неговата част на терена и стои там и покрива неговата част на терена, при което Рибери от защитата, примерно, тръгва в дясната страна на терена. Просто по такъв начин се разбират играчите, че си нямате най-малка представа. Видал като първия централ мид, който се премести в Байер от Ювентус. Изключително добър играч, няма какво да добавя, Видал просто е... Има деца викал всичко по много. 83 физикал, 83 дефендинг, 81 дрибъл, 80 пас, 79 шутинг стрелба, 77 пейс, което за централ мид е изключително добре. На сорта позиция това е Гоце, 84 оверол, купил го за има няма 7к. Гоце пичове, Гоце пичове е невероятен. Гоце е просто великолепен. Знам, че принципно е кам, централно атакуваш мидфилдър. За позицията, за която съм го сложил, в смисъл в момента, както е точно в центъра от трите мидфилдъра, както е в центъра, той е невероятен. Просто всички пасове, дали към Левандовски, дали към Рибери, дали към Белараби, всичките пасове си ги прави, вижда ги, подава ги, невероятен играч е. Следва Мулер, разбира се, без Мулерката никъде няма да ходим. Като левбек имам Родригес, който е с малко, как да го кажа, и е малко са постарали с него, защото той има 75 пейс, а се чувства силно има пейс колкото Белараби, който е 90 пейс. Смисъл, и е навсякъде по терена. По абсолютно всяко време. Когато, примерно, очаквате да ви направят контратака от лявата страна, Родригес е винаги там или винаги бяга зад него. За таткуваща, нали? Винаги е там, където трябва. Блатенг, Хамаус, Пишчек. За Пишчек нямам какво толкова да добавя, смисъл Пишчек, че не го, как да кажа, забелязвам го в игра, но също време не го виждам, което е добре между другото, смисъл колкото по-малко впечатление ви прави, нали, един вид той си върши работите, на вас просто ми прави впечатление. И за финал, номер на врата, това е моят любим отбор в цялата FIFA. Следва BBVA или La Liga отбора. Не е нещо специално, в смисъл това е сигурно отбора, който... О, чакайте, че Марсел нещо се удалил за валиката. Не е нещо специално, както виждате, Бензема, Гризман, Иско, Хесе Родригес, момчета и момичета. Е просто един път, Хесе Родригес, това е ефтиния Роналдо. Ако искате някой играч, който да наистина да бъде някак подобен на Роналдо, това е той, Хесе Родригес. Карлос Вела, нямам какво да кажа за него, как ми прави впечатление в игра, което е изключително добре. Бускетс като централен дефензивен мидфилдър. Годин, който тази година Годин е просто толкова в играта специално, толкова много информс има, мисля, че последния беше 90 overall информ. Много готин. И това е апгрейдначе между другото. Този го бях срещал, аз го бях купил. Ето виждате даже атакинг, дефенсинг, работния рейт му е много добър, защото е medium high, което ще рече, че не излиза толкова напред по терена. На другата страна имаме Пике, Карвахал и на врата Тер Стеген. Това е. Предпоследният отбор съм го кръстил Любаге. Този отбор
Какво да ви кажа, то като цяло стоят повечето играчи са от Paris Saint-Germain. Цялата ми дефанзива, всичките ми защитници са от Paris Saint-Germain. Двама от мидфилдърите са ми от Paris Saint-Germain. Атакуващия ми мидфилдър е Ди Мария, който е от Paris Saint-Germain. И единия ми от нападателите е също от Paris Saint-Germain. Нямам какво да кажа, просто не можах да намеря друга по-добра алтернатива. Ако има някой, кажете долу в коментарите веднага, няма никакви проблеми, ще го прегледам, ще го пробвам. И така, стигнахме до последния отбор. Просто също един от любимите ми отбори, между другото, от серия А, Палацио и Карди като нападатели. Пичове, тези двете момчета са изключително добри, особено двамата един до друг. Палацио и Кар Мертенс на такуващ мидфилдър. Изключително добър. Винаги намира пасовете, винаги намира примерно откъде да стреля. Всичко прави Мертенс. Специално към нататък. Много добър. Ако може, наистина, ако си го купите, няма да съжалявате. Даже много ще ви хареса. Само това мога ви кажа. Мидфилдър, Валеро, Хамшик Информ, този мисля, че беше втория му информ, ако не се лъжа. Да, майче е втория му информ. И Маркисио. Маркисио просто няма какво да добавя. Маркисио. Много добър. Винаги е там, където трябва да е, просто невероятен. Невероятен, наистина. Лявата страна, лев бека ми е Патрис Евра, следван от Бонучи, Барзагли, Абате и Ханданович. Това е като цяло, пичове. Нямам какво толкова още да ви покажа. А да, рекорда ми, както виждате, е 185-25-115, което, както казах, не е нещо специално. Не се срещам какво друго мога да ви покажа. Ето, виждате, дивизия 5 съм. И като цяло, тук ми се да приключа с клипа. Ще ви покажа, ще ви помоля само, да, ще ви оставя няколко опции долу в описанието. Нека да решим какво направим с FIFA. Ако искате, мога да направя, както казах вече в началото на клипа. Ще почнем абсолютно от нулата, нов акаунт, на ново, ще почнем и ще видим докъде може да стигнем. Ако искате да играя от мейн акаунта ми, както, нали, от този акаунт, ако искате да играя, но ще играя, да речем, в турнири, ще играя в дивизии и така нататък. Това е, ще ви оставя няколко опции долу, сигурно ги проверете и това. Ако ви харесва идеята, дайте един лайк, дайте един сабскрайб, поделете го с приятели, каквото искате това правите. И така, това беше от мен, пичове, с вас ще видим в следващия клип. Чао, чао!